Форекс пазарът е като бурно море. Вълните от новини, графики и чужди мнения могат да те отдавят. И ако се разсейваш от всяка вълна, просто ще се разбиеш. Фокусирай се върху една или две валутни двойки и ги усъвършенствай. Научи техните поведения, как реагират на определени новини и повтарящите им се ценови модели. Фарът насочва корабите към безопасност по време на големи бури, а твоят фокус ще насочва сделките ти през целият хаос на пазара. А като допълнителна помощ можеш да използваш и безплатният ни Telegram канал, за да получаваш дневни апдейти на Форекс пазара. Намери линка в описанието.